Здравейте, моята кукла Monster High вече е към края на списанието, което вече направих с няколко, извинете, просто таблета ми не мога да го наглася, вече с няколко страници. Тя вече е към края и така. Това е списанието, сега ще ви покажа кое е. Списание Monster Fashion и направих и още едно списание Fashion. Не знам дали така се пишеше Fashion, но просто не сме го учили по-английски, просто се обърках. Може да не съм го направила вярно, но пак става. Така, ето и Лагуна е почти свършила с прочитането на списание Monster Fashion. Така, Лагуна харесва ли че списанието? О, да, много ми харесва. Гледайте клипа, как можете да го направите това клип. Това списание, продължите, гледайте клипа, гледайте другите клипове, харесвайте, коментирайте и не забравяйте да се абонирате. Чао! Ой, между другото, може да гледате, както Лагуна каза, може да гледате клипът ми, как да си направите такова списание. Продължите клипа ми, гледайте и другите му клипове, харесвайте, коментирайте и не забравяйте да се абонирате. Чао!